Здравейте и добре дошли в новото видео. Добре дошли в моя канал за всеки от вас, който за първ път попада тук. Аз съм Ива и днешното видео е първи епизод, както вече сте видяли от заглавието, от една поредица, която започвам, а именно поредица за моето сваляне, изчистване на подкожните мазнини. Да, вече официално съм в калориен дефицит от миналата седмица. Тук може да излязат ни конфетки. Като цяло няма да свалям чак толкова много килограми, защото положението не е зле колкото си представях, че е. Но все пак има какво да се желая и да се поизчистят подкожни мазнини за лятото. Вълнувам се за тази поредица, защото знам, че много я харесвате. Още от поредицата подготовка с Пала. Ето тук горе може да оставя линк към плейлиста или долу в описанието под видеото. Много я харесахте, обратната връзка за нея беше много готина. Като цяло смятам, че тези поредици са най-вече интересни, защото се преминава през процеса, както сега аз ще ви взема с мен през целия процес. И също така вярвам да бъде полезно, но най-вече интересно, защото тези от вас, които са гледали поредицата, подготовка за забава, след това подготовка за сватбата имах поредица, която тя прекъсна, защото просто нямах възможността да снимам толкова много видеа покрай организацията за сватбата. За тези от вас, които са гледали тези поредици и мои други видеа, в които говоря за основи на храненето, начинът по който аз се храня и общо след това обяснявам базови неща, които аз лично следвам, които не налагам, просто това е моят начин на живот. Просто прецени в тази поредица да не говоря толкова за това, само сега в началото на VoiceOver за малко ще кажа някои неща за тези от вас, които най-вече са нови, за да не отекчавам тези от вас, които ме следват от самото начало или просто са гледали предишните видеа. Но за тези от вас, които са нови и няма представа за какво говоря, можете да изгледате поредицата основи на храненето, може да започнете с нея, защото там говоря основите на храненето и базовите неща, по които ще следвам тук в тази поредица. Стана прекалено дълга, нека да започнем. Този ползинг е записан на 4 април от първия ден на свалянето ми и съм точно 59 кг. Направих измервания на глутеуса, бедрото и талията, като два пъти в месеца ще ги измервам, за да ги следя, защото не винаги теглото е показател за това дали отслабваш или не. Теглото може да варира всеки ден в зависимост от това с каква храна се храним, в коя фаза от месечния цикъл се намираме, както и заради много други фактори и затова един от начините, по които по-точно можем да проследим дали имаме прогрес, е като изчисляваме теглото си на седмична база. А как се изчислява това? Когато съберем теглото от всички 7 дни и го разделим на 7, по този начин получаваме средното ни тегло на седмица. Методът, по който се храня откакто тренирам и ще виждате във видеята ми, е метода на гъвкавата диета, който ми позволява да водя балансиран начин на живот, без да изключвам нито една храна, която обичам. Все пак, независимо че следя калории и макронутриенти, се стремя главно да се храня с цели непреработени храни. С този метод имаме проследяемост на всичко, защото се следят калории и макронутриенти, които предварително се изчисляват спрямо нуждите на всеки човек. Това винаги казвам в видеа, в които ви показвам какво хапвам, да не копирате точните количества, защото това за всеки е много относително. Този начин на хранене работи доста добре за мен, понеже ми дава една рамка, в която трябва да се вместя. Може да взаимствате идеи за рецепти, за да разнообразявате, но не и да се храните точно с това, което виждате, че даден човек се храни, защото количеството може да е окей за този човек, но да бъде много или малко за вас. Поради тази причина ви препоръчвам да изгледате плейлистата в канала ми «Основи на храненето», което ще ви помогне и предаде базовата информация по интересен и лесен начин. От видеята в плейлистата ще научите какво са калориите и макронутриентите, как да ги зададем правилно спрямо собствените си цели и как да ги изчисляваме бързо с помощта на приложение. По време на тренировката ще ви разкажа повече за моите цели на изчистване на подкожните мазнини за тази година, както и за тренировъчния ми сплит в момента. Сега преди да започнем с първото хранене, в момента часът е точно 12:00. Знаете, че аз първото хранене, когато съм особено в калориен дефицит, го започвам в 12 и последното гледам да съм го приключила в 8 или 9 часа най-късно. Просто това ми помага да бъда по-стриктна и като цяло да не огладнявам толкова много, защото ако хапна в 9 сутринта, например, или някои хора закусват и още по-рано, до 12 часа вече трябва да ям второ хранене.
защото ще съм обланяла. Така, в тренировъчен ден, те ще излязат и на екрана, но все пак, в тренировъчен ден 1615 калории, от които 130 грама протеин, 150 грама въглехидрати и 55 грама мазнини. А в нетренировъчен ден 1455 калории, като в макросите разликата е просто в въглехидратите, че не са 150, а са 110 грама. Приготвих продуктите за първото хранене, като сега, преди да го приготвя, всъщност искам да ви споделя за нещо, което започнах да правя миналата седмица, тъй като ми излязоха резултатите от тест, кръвен тест, който си направих, който включва 90 храни, той теста 90 храни. Защо въобще реших да го направя? Както ви бях споделяла в... не знам кое видео точно беше, но и в Инстаграм, тези с вас, които ме следват, бях ви споделила, че имам проблем с кожата. В момента имам фондите, не се вижда, не може да забележите нищо, но конкретно по челото ми излизат зачервявания. Излизаха ми зачервявания. Общо след това започна заедно с инфекциозната мононуклеоза като период към края на лятото, но просто аз се излекувах от инфекциозната мононуклеоза, това продължи да се засилва. И дълго време се опитвахме да разберем защо се получават тези зачервявания, дори не толкова пъпки, колкото като червени капиляри, като петна, дори ако можем да го наречем, които то изчезват, то пак се появяват, някак път много се засилва, друг път са много малко. Направихме всякакви изследвания, пълна кръвна картина, хормонални изследвания, гинекологичен преглед, ставим нали се пак дали нещо хормонално и още други неща, но всичко излезе, че е в ред, нали, слава Богу за което, но просто проблема не идва оттам. И решихме да направим и тест за храните, просто да видим дали съм преконсумирала някоя храна или просто храна, която не ми действа добре и в следствие на това се получават тези неща с кожата. И тук пред мен сега са резултатите, аз ще ви изкарам и снимка на екрана, за да видите реално храните, за които ми е излязло, че са силно завишени, които са завишени, които не са завишени. Така, ето както може да видите, естествено зелени храни, съдържащи глутен. Глутен е чемик, овес, пшеница, ръж, спелта. Също интересното е, че портокалите са в оранжево, което означава завишени нива. Това е много интересно. Не знам, аз по принцип много обичам портокали, но не мога да кажа, че ги ям много често. Слизаме надолу, където има семена и ядки, слънчогледови семки и фъстъци. Това също са две неща, които аз не консумирам често. Но е много интересно, че се излязе по този начин. По-скоро консумирам много, много, много по-често кашу и бадеми, а те са излязли в зелено, т.е. че не са завишени. След това слизаме надолу, млечни продукти. Малко слизаме към най-тежката за мен част. Зряло сирене, краве, това е завишено. Козе мляко и сирене. Това не е завишено. Мляко краве, много завишено. Овче мляко и сирене, продукти от кисело мляко краве са завишени. И ето го момента, в който е най-тежко за мен, а именно кокоши яйца, белтък и жълтък, много, много, много завишени. Както се и предполагаше, като цяло си мисля, че това са продукти, които на мен са ми излязли като завишени, но с които почти всеки човек прекалява или е прекалил, защото ги ядем почти всеки ден. Например, аз ги ям всеки ден, вече не, от една седмица, но все пак. И общо взето няма нещо, което ме очудва, освен както казах при семената и ядките и портокалите, иначе нищо друго не ме очудва. Интересното е, че козе мляко и сирене излиза, че не е завишено и това мога да го консумирам. Аз ми на ценца си купих козе мляко, не ми допада толкова колкото кравето, но пак е нещо, което е окей, което мога да консумирам, за да не ги изключвам изцяло. Пуснах да кажа, че и сладък пипер като зеленчук го дава завишено, но това не е проблем. Сигурно сега се чуете за колко време трябва да се изключат тези продукти, за да се види някакъв резултат. Аз също това се питах, но хубавото е, че в теста те ти изпращат резултатите онлайн. Те ти взимат кръв, след това ти изпращат до Германия пробата. Вече когато е готово, ти изпращат всичко онлайн под тази форма, която видяхте в момента, както и насоки, които сега не съм ви показала, и съвети, които могат да се предприемат.
Сега ще ви кажа. При мен пише, че трябва да спра тези храни, които са силно завишени, за поне 4-5 седмици. В крайна сметка казах си миналата седмица, когато дадох резултатите, че аз ще го направя радикално, за да мога да видя дали реално за тези 4-5 седмици ще има ефект и ще се фокусирам да хапвам другите храни, като опитах да го направя радикално, както споделям, но протеина, моят скъп суроватъчен протеин, не съм го изключила все още, т.е. не го ям всеки ден, но аз не го и консумирах всеки ден, когато хапвах яйца и млечни продукти, но сега, когато реално тях съм ги изключила, ми е много трудно да изключа протеина, защото не си набавям достатъчно за деня. Т.е. без доза протеин, много ми е трудно да си достигна тези 130 грама протеин за деня. Така че всичко съм изключила без протеина, но ще премина към веган протеин, който, в който, нали, да няма млечни продукти, както в този. Или телешки протеин също може. Аз веган протеин съм пробвала, не ми допада толкова на вкус. Нали, не е мега-мега зле. Зависи кой, този от Jim Beam, който аз бях пробвала, окей, до някаква степен, просто самия вкус много не ми харесва. За веганите най-вероятно е прекрасен, но както за мен е прекрасен този суроватичен протеин, особено тази с ягодката, не знам как ще се разделя с него, но ще трябва. Или телешки никога не съм пробвала, но Jim Beam също има, така че най-вероятно ще си поръчам от там и ще кажа мнение, ще го пробвам. Не изгарям от желание, но ще трябва. Ще видите, че на храните, които наблягам сега, очудващо за мен, са месото. Хапвам пилешко и другото ми хранене е с сьомга. След това, като отидам до магазина, ще купя, защото вече няма. И сега за първото хранене, това, което обикновено си правя, е следното. Кокосово оризово мляко. Това е веган продукт. Може много пази да са го виждали. То от Lidl. Не е спонсорено, разбира се, просто там съм го намерила, там го купувам. Също така, овес. Да, овеса има глутен, но аз използвам, прехвърлила съм си го в бурканче, но ето го пакета, използвам овесените ядки от Jim Beam, които са gluten free. Тоест, те са без глутен, да фокусирам, ако не после пак ще го снимам. Честно казано, преди да ми излязат резултатите, не бях се загледала толкова много, че тези овесни ядки на Jim Beam са без глутен. Може би защото нямат, не усещам някаква разлика във вкуса на овесните ядки, но това е супер за мен, защото просто мога да ги включвам. Също така ще използвам замразени горски плодове и една доза протеин на прах. Всичко това ще смеся ето тук, ще разбия с помощта на пасатор и ще хапвам. Получава се едно вкусно смути. Правя си смути купичка и бих казала, че ако се сложи в фризера за някакво време, става един вкусен сладолед. Но сега няма да правим сладолед, а просто смути купичка. Така, проблема е, че батериите са изтощени на везната. Батериите като стотинки, аз така им казвам. И сега ще е малко трудно да си измеря, защото излиза просто, че няма батерия. Ако исках да хапна преди да отида до магазина. Не, че не мога на око да измеря достатъчно правилно, но предпочитам да се измервам. Какво беше? Българна казва, батерии ли ще купувам? А, тук да ги разместя няколко пъти, те пак ще тръгнат. Ето тръгна. Бързо! Бързо, моля те. Бързо, поне за млякото. Ето, тръгна. Не спирай. Ето. 250. Да, не си изключи, но 250. Сега ще сложа на око. Толкова колкото си слагам по принцип. 150 грама. Хоп, 15-20 грама слагам. Ето е моята купичка. Сложих отгоре малко кашу, около 10 грама и много малко чия. Не съм измервала, както казах, нямам везна на око. О, yes. Много яко изглежда. Казах ви, ако се сложи в фризера, ще стане като сладолед с горски плодове. Протеинов сладолед.
Докато съм навън, моят помощник стартира. Вече съм обратно в къщи и сега приготвям за хапване за мен и за Ради. Може да снимаш по-близо Ради. Ето тук ще взех пилешки бучета. Много са вкусни. Тези трите ще бъдат за мен, тези двете за Ради, заедно с тези две пържоли. Тук, вижте как, сега сме отделили. Тези картофи са претеглени в сурово състояние, от тази страна са за Ради. Разделяме с тиквички и от тази страна са моите сладки картофи, за да може да ги измерим в сурово, да е точно. Защото им беше казал, че те доста се променят. Еми да, след като да. Са готови стават доста по-различен грамаж. Да, и сега слагам чесън на прах. Ние много харесваме тази подправка за месо. Ето така изглежда чесън на прах. И също ще сложа сол. И на твоето месо. На месото. Слагам във фурната, което е супер удобно. И сега я настройвам за половин час. Тук си има таймер. Половин час, тя фурната вече е загряла, сложила съм я. Ето така. И като е готово, ще хапнем заедно. И малко по-късно се оправим и вече отиваме на фитнес, защото вече е 2:30. Нещо такова, защото така се набираш в мен. И така. Глайма сам! С Ради вече официално сме Войчо и Муйна! Да кажа и в моя влог. Да, преди 2 дни. Не, днес бебчето, бебе Самуил, става на 3 дни. Ой! Утре сме на изписване. Утре сме на изписване и мислим да снимаме влог в семейния ни канал. С това, ако не сте го последвали и ви е интересно, може да го направите. Линк долу в описанието. Така. И какво? Нищо. Обичам те. Яш. Яш те обичам. Повече от бучетата. Ясно. Я подай саковете. Не се изнасяме ли? И ключовете, моля. Беб, защо има такива неща в колата? Ти си ял. Не съм. Аз кътвам. Ай. Отново се включвам, за да си поговорим по време на тренировката. Тази година, както вече разбрахте, започнах кътъл 4 април и с брат ми смятаме да свалям до края на юни месец, за да може през юли и август да поддържам постоянното тегло и вече от септември да вляза в калорен излишък, т.е. да покачвам тегло и съответно мускулна маса. Тази година поради доста боледувания не успях да направя много успешен период на покачване на килограми, но до година се надявам да мога да направя един добър период на покачване на мускул на маса, за да мога да надградя физиката си. Също така тази година ми се иска най-ниското тегло, до което ще стигна да бъде не по-малко от 53 кг и да имам зареждащи дни. За тях ще поговоря повече в отделен епизод. Целта ми е да не намалявам калориите повече от това, което съм, за да изчистя, а по-скоро да вкарам повече допълнителна физическа активност, иска ми се да правя повече крачки тази година и вероятно по някое време ще включа и кардио. Ще следя как върви и ако се наложи, ще намаля още много малко от храната. Не ни се иска да режа много от калориите, защото аз съм лесно податлива към това менструацията ми да спре. Това в никакъв случай не е здравословно, може да изглеждаш много добре, но ако това е за сметка на здравето ти, по-добре да се коригира на време и да не се изпада в крайности. Тези от вас, които ме следят от повече време или са гледали видеото ми, което се казва Истината за перфектната форма, знаят, че имах такъв период от около 5 месеца без менструация, което не бих искала да се случва повече и ще направим всичко възможно да го избегнем и свалянето да не възпрепятства това или каквото и да било друго, защото искаме на първо място да е здравословно и красиво, ментално и отвътре, а не само отвън. Някои момичета могат да поддържат доста изчистена визия, без загуба на менструацията и отново да са в добро състояние, докато други не могат и не е здравословно да се опитват да го правят, особено за дълъг период от време. Аз смятам, че съм от този втори тип. Начинът, по който в момента тренирам, е 4 пъти седмично, разделени на горна и долна част. Тренирам по този сплит вече от близо 1 година и много ми допада, защото не се претоварвам
и имам време да се възстановя от едната тренировка до другата, както и да отделям повече време на другите ангажименти от живота ми. Променяхме в последните месеци обаче немалко пъти упражненията, за да ги напаснем спрямо целите ми и в същото време да не ми бъдат скучни. В третия епизод ще ви покажа моята тренировъчна програма в момента. Имам 2 или 3 такива видеа с предходни програми, като някои от упражненията са същите, с някои изключения. Много съм щастлива, че след инфекциозната мононуклеоза се възстанових напълно и най-накрая мога да тренирам спокойно и започнах отново да се натискам повече във фитнеса и да достигам до отказ на голяма част от упражненията. А знаете колко важно е това, за да можем да стимулираме максимално покачването на мускулна маса. Мисля, че за краткото време, от което поднових тренировките, успях да направя рекомпозиция и се чувствам много по-силна в момента. Обратно в асансьора. Качваме се, прибираме се и сме много гладни. Аз лично не знам заради, но сега ще се хапва сьомга с орисче. Ще приготвя сьомгата на фурна, ориза ще го сваря. Тук съм си взела, поръчах си 2 чифта бански. Сега ще ги пробвам. Отвори летния сезон. Да, искам много да ги видя. Много ми е интересно. Един розов и един жълт. Това ми стоят добре. Ето го и последното ми хапване за деня. Вече готово. 220 грама в сурово състояние, филе от сьомга, доматки и 40 грама орисче в сурово състояние отново. Ето и порцията за Ради. Е, това беше за днешния ден, за днешния епизод. Надявам се той да ви е харесал. Опс! Отново ядене! Шегувам се. Сега остана да оправя всичко. След това да вляза да се изкъпя. Това е от твой анбоксинг. Не го... Аз го прибирам след това. Значи ти изкарваш и го прибирам. След това трябва да вляза да се изкъпя, да се оправя, да свърша още някои неща и да легнем на време, защото утре сме на изписване на Бебче Самуил и на Ани. Много просто, нали бе? Палец нагоре, ако видеото ви е харесало, било ви интересно, полезно. Може да ставите коментар, какви искате да бъдат следващите епизоди или какво да бъде засегнато, защото аз вече имам план какви ще бъдат следващите, но все пак мога да включа неща, които и вие искате. И не забравяйте да се абонирате за канала ми, защото сме много, много близо до 100 000 абоната. Не може само Радостин Козунов да има бутон вкъщи. Благодаря ви за гледането и ще се видим съвсем скоро в следващото видео.